Здравейте хора, сега днес ще играем играта Jump for Brain Rot. И да започваме, както виждате вече съм играл, имам 14 билиона. И целта ни е да вземем нещо Celestial. Защото, да. Сега, моля ви, абонирайте се за канала, защото няма много абонати. И целта ми е да стигнем поне 10 абоната за начало, като подкрепа. Искам да имаме гледане, ето на Celestial сме. Сега трябва да проверим дали има нещо. Няма. Тук много рядко се спамват неща, както виждате. Да. Моля ви за подкрепа, както виждате, както очевидно моят канал се казва Пулф. Искам да се абонирате, да харесате видеото за подкрепа, за още такива видеа на игри. Следващото, ако съберем 10 абоната, ще е на стила Brain Rot и да. Така, сега още няма нищо, тук минават едни неща. О, спална се. Целта ми трябва да дойде тук много бързо. Сега излизам. Тейк. Не, нищо хора. Оня ми взе. Оня там, където беше до мен, ми взе, щеш да ми го вземе. Щеш да ми вземе тралелот. Да вземем парите. Ние ми трябва Сега трябва да видим колко джъмп ми трябва, за да стигнем до следващото. Скок! Не, защо умирам постоянно? Тук има някакви... Добре, трябват ми 260 до Divine level. Това ще е много трудно. И ако искате, може да станем приятели в Roblox. Дисплей нейма ми е Пулф. И съм едно човече. О, не, няма да ме удрят. Сега чакаме да се спавне нещо Celestial. Аз си почивам тука. До Secret, ако сега, нали след малко може, ако трябва ще взимаме от Secret, защото вече тук много рядко се спамват. Следващото ми е Divine, така че там сигурно много рядко ще се спамват неща. И ето го, този е тук, искам да го ударя, да се махне, ако дойде насам. Или да умре, що и само ме бие. И изглеждаме, това ми е човечето. Пуф, това ми е човечето. И сега гледаме дали има нещо, което можем да вземем. За 14 Robux може да вземем Random Brain Rot, но много малък шанс за нещо добро. И да, ако искате, може да има и втора част на тази игра. Втора част ще направим, ако съберем 20-30 гледания. Може да има втора част, или ако искате стила Brain Rot, може да пишете в коментарите. Той удари леко, да. Още няма нищо Celestial, за жалост, което това е странно. Защото обикновено... Не ме би, братле. Братлето, не ме би. Знаеш ли какво правя? Добре, както видяхте, сега малко исках да избягам. Не знам какво става, като те удари някой, дали умираш. Както виждате, мога да направя ребърт. Ще имам по 2 пари и вместо 3.6, 3.7 спид.
Но не искам, защото като го направиш ти се маха бързината, джъмпа, всичко ти се маха. Добре хора, чакаме още малко и взимаме нещо секрет. Трябва най-скъпите секрет да вземем, които ти дават най-много пари. Опа, вече. Ето сега сме на секрет. Аз съм на Селесил. Селесил! Сега влизам бързо тука. Това като дойде, като мине, да е. Не! Умрях! Нищо. Май още е там. Но да, хора. Мале, бях на косъм, видяхте ли? Не! Айде стигаме, защо се умираме по дяволите? Тая игра е малко изнервяща, защото буквално като умираш нон-стоп от някакви тези неща, но буквално не го бях ударил и сега ще умра пак, защото съм ударил вълната. Добре, на какво сме? Секрет, окей. Това е най-скъпото. Най-скъпото е Лавака Сатурно Сатурнита. Взе го. Има и Джоб Сахурно, това е 530 000 в секунда. Не. Това е златния. Той ти дава милиони нещо. Искам някак си да го пусна, но няма как. Не, защо бе за милион секрет, а това е секрет, което е много добро. Хора, защо ми бъгна скачането? Окей. Добре, взех лаваката. И сега отиваме за последния ни брейнрот. Отиваме за последния брейнрот. За щастие. И може да се срещнем. Може да ми пращате покани за приятелство, аз приемам на всеки поканата. Няма да ви оставя. Не, айде! Тая игра е много дразнеща. Няма да и правя втора серия. Смисъл, ако искате ще направя, но аз няма да играя повече. Как умирам? Как? Сега ще скочи и ще умра. Не, няма. Добре. Лаваката го взеха. Нали? Да. Ама има нещо... не. Сега няма нищо добро, хора. Няма нищо добро. Има 20... това колко хиляди? 500 няколко. А това другото е 27 000. Искаме да се спалне лаваката. Аз се разхождам. Мале, вижте на секрет, видяхте ли? Мале, и така хора, искам да приключа видеото тук. Абонирайте се за канала, харесайте видеото и ви чакам и ще има ново видео в сряда. Чакам ви. Чао!